град София, побеляло от сняг и стопусто поле, на най-черната басилка, която майка България знае, бе обесен Васил Левски, дякона, един от най-достойните й синове и стана безсмъртен. Сбъднаха се словата на Христо Ботев. Негов другар по подвиг и безсмъртие. Тос, който падне в бой за свобода, той не умира. Него желаят земя и небо, звяр и природа, и певци песни за него пеят. Левски живее и днес в сърцата на признателните му наследници, днешните българи, за чиято свобода пожертва себе си. 19 февруари 1879 година. Велика и страшна дата за българския народ. На тази дата България се прости с един от най-великите си синове – Васил Иванов Кунчев, останал в историята с паметното име Левски. Апостолът на свободата, с това име живее още споменът за Левски, обрекал себе си в служба на Отечеството, когато робските сърца повярвали са в свободата, когато огнените му слова са слушали дори децата. Дяконът, монашеския му сан, превърнал се в синоним на отдаденост на великото дело, освобождението на България от духовна и физическа тирания. Васил Левски, най-светлият образ в нашата история. Той преобърна времето и го направи свое, доказвайки пред света, че българинът носи в себе си жаждата за свобода и справедливост. Безстрашният апостол, всеотдан и скромен, който запава революционния огън във всяко българско селище и паланка, когато народът е знак на признателност и захлас, превръща при живе в легенда, от която тръгват най-достойните синове и дъщери на България. Години на тежка турска робия, на българската земя пионеят турци и чорбаджии. За неговата свобода се борят и умират най-достойните му синове. Това царство, кърваво, грешно, царство на мъки и скърби безкрайни, кипи борбата. Нашият непокорен народ, волен и свободолюбив, като волният Балкан, надига снага, за да души ужасен покор на османската робия. През 1837 година в долината на розите в град Карлово се роди апостолът на българското революционно движение Васил Левски. От детинство още той опозна беднодията и безправието на своя народ. Когато духът му възмъжа, когато разбра, че само въоръжена борба ще отърве отечеството ни от османското иго, той пое по белите пътища в България. Юнакът тегло не търпи. Левски имаше ръст среден, тънък и строен, очи сини, устаци червеникави, коса руса, лице обло, оголчесто изпито от непрестанна мисъл и бдение. Левски имаше весел нрав и беше като тотия вода, песнопоев. И не веднъж богатите на Стара планина се еквали от гласа му. Словото му просто и искрено вълнуваше, убеждаваше. Той будеше хората на села и градове. 9 години той скита се, бездомен, без сън, без покой, отвън късност чужда и под име ново, със сърце порасло и за кръст готово. Ходеше замислен, сам си, без друга, тая зара млад е, до вечера стар, одеве търговец, сега просят дриба. Не е селото глупо, утре в някой град. Говореше тайно за ближните враг, за бунт, за свобода, за смъртта, за гроба и че време веч е да възстане роба. Че щастлив е оня, който дигне пръв, народното знаме и пролее кръв. През дълбоките нощи той броди, като свещени, грозна мечта. На въстание готви народа, за свободна държава мечта. Къде не беше той, другар и брат, изходен враг в Балкана бойно бой, коя паланка, село или град, опасната мисъл не преброди. Навред говори той за свободата, обръща всеки словото му просто и никога, пред никоя беда, не се оплаши смелият апостол. Такъв със лъвско име и със сърце орлово, Балканът древен може единствен да роди. Той хвърлял в борбата, вместо лово, слово и душите жадни, запалвал той свести. Аз съм посветил себе си на отечеството си. Ако печеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мен си. Нам не ни трябва цар, а чиста и свята република. Апостолски думи, изречени от светец, жертвоготовен, обречен на делото. Васил Левски обхожда няколко пъти България, за да създаде мрежа от тайни революционни комитети и да подготви народа за борба срещу тираните. И всичко това прави сам.
не за някаква награда или отплата, а защото той се е венчал за България и нейната бъдеща свобода. Дяконе, ще можем и ние потомците да те погледнем в очите и да се върчем с ръка на сърцето, че ще бъдем като теб, чисти и всеотдайни. Мълчиш, но твоите очи говорят, че името България трябва да просъществува през вековете. И за тази цел са необходими един Левски и цял един народ до него. Но друго бе намислил коварния предател, врагът, усмихнато подро, бесилка Москова, и тръгна той към нея с развяна бяла риза и вдигната глава. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб тъй жално грачиш? Там, пред град София, Левски увисна, на бесилото за свобода. Февруарска виелица писна над една умъртвена звезда. В едно с гордото име България днес името Левски звучи. Виждам образа му легендарен с двете орлови сини очи. Днес застана смирено